Здравей, Дъгроснер. Или по-точно Георги Георгиев. Да, точно така, ние знаем всичко. Здравей, ние сме анонимните. Разбрахме, че вие сте използвали видео без позволение от илюминати. Това нарушава закон. 257 член 9. Неоснователни предположения и манипулации. Това е неприемливо, именно това ни вбесява. Вие сте първите, но не и последните. Нека това е урок за теб, от сега нататък. Способни сме на много неща. Можем да те проследим по всяко време чрез интернет наблюдение, чрез търсачки и уснет, социални мрежи, форуми, блогове, P2P мрежи за свободна обмяна на файлове и индивидуални компютърни системи. Сложни компютърни лингвистични алгоритми, които са способни да правят връзки между личности и контекст на разговори в анализ и тълкуване на съобщения, например, в чатове. Подвижна градска наблюдателна система. Дроновете ще бъдат свързани интелигентно и автономно в мрежа, в която си съдействат, позволявайки същевременно идентифицирането на подозрителни движещи се обекти. Наблюдателните камери ще използват биометрични паспортни данни, за да проследяват хора и да създават профили на движението им. Искате ли да бъдете наблюдавани 24 часа? Искате ли да изгубите уединението си, свободата ви да бъде отнета? Благодарим ви, че ни изслушахте. Направете своя избор. Свобода или фалшиво чувство за сигурност? Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Очаквайте ни.